Здравейте, скъпи приятели! Вие отново сте с предаването Пътят на ТВ1, а аз съм Мария Дамянова. Днес в нашето студио съм поканила отец Иван от Дома за сираци Свети Николай в Нови Хан. С него ще разговаряме за благотворителност и християнски добродетели. Отец Иван е роден в село Благово, област Монтана. Свещеник е от 1981 година. Преди това работи в правен отдел на ОБО, настоящото НСО. Завършва светско училище, а в Духовната академия постъпва на 34 години. Преди падането на комунизма лежи 7 месеца в затвор. От 7 юни 1987 година е в Нови Хан, където изгражда дом за сираци. През 2004 година отец Иван е номиниран за българин на годината, като наградата е връчена от президента на Република България Георги Първанов. През 2005 година е удостоен с наградата «Достоен българин на годината», като наградата е връчена този път от премиера Сергей Станишев. Има множество награди за благотворителност от различни неправителствени организации. Здравейте! Здравейте, добър ден, живи, здрави да сте! Добре дошли в студиото на ТВ1. Благодаря. Как посрещате най-светлия християнски празник, Велик ден? Ние ще се подготвим много сърдно така за него, вече от 2-3 седмици. Почистваме, боядисваме някъде, някой къде можем да направим ремонт, го правиме по църквата в дома, както всеки един българин, като наближава празника, си почиства къщата, така и нашата къща сега почистваме. Всички ли участват в почистването? Да, всички участват, да. Всеки с което може, помага, да можем да сме подготвени за празника, без да се притесняваме и да се срамуваме, че ще дойдат хора да не видят, че кажат, че те не са се подготвили въобще, а ние като че трябва да даваме пример на другите. Колко са обитателите в момента на дома? Ами 250 и 2 ли си, 4 са, че не ги помня колко са. Днес съм взимала справка, само излъчени от домовата книга, но са там около 250 човека. 250. Деца? Децата са 120. На различна възраст? Да, от бебета. Имам бебе на 20 дена вече. Най-малкото бебе. В дома ли се роди? Благовещение се роди. Тук в София, в Кръжна болница се роди. Но майката живееше при вас вече, когато... На благовещение се роди бебето. Благовеста я кръстихме. То си е дошло с името, детето. И това празнуваме. Всеки ден имаме почти рожден ден. И днес има рожден ден на детенце в Якимо. Сутринта там бех аз, подготвяхме се. Какво направихте торта, за рождения ден? Каквото се полага на децата? Най-важно нещо, торта трябва да има. Разбих беше случай, това е подсигурена. Бомбоя на черп и там раз, сандвичи. И подарък, разбира се. Това вече... Аз не давам подарък, защото съм много и трябва да ги научи всеки ден и носим подаръци, не може да от подаръци. Вашия подарък е този, че ги приотявате и че има къде да живеят, да, че се чувстват да кажем, че добре при вас. Има ли много желаещи да се настанят в вашия дом за сираци? Много е. И мисля, непрекъснато. Вчера возен две момчета се обаждаха, че няма къде да отидат. Търсим утеха, нека, че нямаме жилище, нямаме работа. И че ме вика по приятели, приятелите ни притесняват, че... Колко големи са тези момчета? Не ги бе да възрастам, по телефона ми говориха. Казах, няма възможност да ги приберем. Други се идват такиви... Аз нямам къде посрещам дори двама души, ако идват гости. Всичко е пълно при мен. Даже в Пловдив един приятел, едно момче, което е живял при нас с телечица. И ми се обади, иска да го приемем при нас за празниците само. Викам, Иван, не е възможно и се чуда, още не е дошъл от дена, нали? Къде да го сложим, за да му се обади? Викам, ще се обади, ако има къде, ама не е възможно. А той иска да дойде просто на гости? За празниците, да са с децата, защото децата ме познава, особено голямата мама ме познава и вика, тя е мъчно за тебе. Деди иска да видя, деди иска, ама къде да ги сложа? Просто не е възможно. Толкова е препълнено. Много е. А какво? Докъде стигна изграждането на този квартал, или как да го наречем, в село Якимово, къщичките, ами, които купихте там? Ами там и реставрира сега, ама щом реставрира къщичка, веднага настанява хора там, настанява семейство, по едно семейство слагам. Нали, майка с 4 деца, с 3 деца, с 2 деца, нали, с 5 деца.
но не смогна да ги реставрирам, да са готови. Даже къщи има много, но те са без ток, които още нищо не съм направил по тях. И трудно не може, ако няма нищо вътре празни стъци. Да, колко къщички имате там? 50 къщи, 52 къщи съм купил. Колко са реставрирани? 32 са населени вече. Другите сега в момента трябва да ги започваме да ги правим. А имам 3-4 души, които работят. То бавно става, защото са стари къщите, кирпичени. Да. Вътре спакловаме, гипсокартон слагаме на тавани, туалет направим, баня правим. Това, което е много... така, не става така бързо. Таваните да оправим, защото всичко е било на каратаван, такъв на върху гради. Подало, паднало някъде. Като не живеят хора 2-3 години, кирпича от влагото и мишите роват, пада много бързо се разваля. Да. А какви хора настанявате там в Якимово? Какви хора настанявате в тези къщички? Ами, майки с деца предимно, или пък възрастни хора, които няма къде отидат и тех ги настанявам. Те, които са единични, сами хора по 2-3-4 дори в къща, да са си заедно. Но да бъде всеки си по отделна стая, да не са в една стая. Да. А има ли възможност там да се занимават с нещо? Как се издържат или изцяло им помагате? Има, създаване работа. Зеленчукова градина правим една голяма. Животни имаме много, които крави, биволи, кози, овце. Те се грижат. Кокошки. По дворовете имат всичките, имат по 15-20 кокошки, за да имат за яйца. Другите животни са на едно место, нали, в един обор са кравите, в един обор са овцете, козите, друг обор, за да може с това нещо ние произвеждаме млеко, правим си сирене, ние не купуваме сирене, произвеждаме си млекото, също си произвеждаме. Прасета имаме тук в Нови Хан, животните и другата обитък и овцете и козите ги върнах и предих в Якимово, тук изораха всичко. Няма къде, не може да ги закараме дори да пият вода. Няма къде да се пасе и ги пуснем така, минават в нивите, правят бели, трябва да се карат за стопаните. Затова се изнесох в Якимово напълно. Там се още има къде да се пасе, пък не знам по-натък какво ще стане, но обръча се сива няма, да. Всеки сега като задават субсидии, хората разработват повече земя и почти си земи няма. И малко трудно, но ще се борим. Няма да се как избрахте Якимово? Аз не съм ходила там и не познавам селото. Обезлюдено ли или... Не, вижте, на времето е било към, не знам, казаха ми, че е било към 7 души не са достигнали да го направят град. А за един град колко 7-8 хиляди или бяха 6 хиляди или бяха, не помна, на времето какво беше нормата. Но сега са към 1800 човека в него, а това е 6 км дълго, много къщи. Има празни къщи, се намират таки и че падат, защото кирпича като не живее никой, много плохо има, много миши. Роват го, ужас. И след 5-6 години къщата рухва. И кермия, ако има щупени, кирпича държа го отмива и да, има стари, където може да си влезеш през нея, така държа отрезал. От тук и тук е капал и отмил устата, защото не са печени, тук е сурови. Така са ги прави на време, защото дебели стени са иначе, за да зимно време да е топло, а летно време е хладно. Да, е хладно, да. С такъв цел са правени тия къщи и всичките на един етаж, няма двоетажни къщи там. Но такава почва да там, че се пукат, мама, няма къща, която не е пропукана от земетърсите, като е имало вранче там и някъде друго, някой се е случвало. Сега всичко трябва да се подпира, се укрепва, да хората укрепват с пояси. Камъни няма, не може да ти намериш камък, куче да те подгони, не може да намериш камък и да фърли всичко, е чернозем. И трудно се намерят камъни да накарам да изградиш отново основи, бетонни, да наведеш. Ако трудно става. Намирате ли съмишленици там в Якимово? Как ви приемат? Да, нали, не мога да се оплачим с кмета, много добре така се разбираме, помагам и човека и аз, с което можем аз помагам. С полицаите също се разбираме. Те са ни на помощ, като се обада нещо се случи, на 10-та минута най-късно са там, дошли на място, да видят какво се случва и да го предотвратят происшествието. Хората са седите, разбираме. Разбирате. То ние с моите къщи са и цялото село. Да.
Пръснати са, за да ги обходим, един ден ми отива да обходя си къща, точно един ден с кола. От тази къща на другата, докато влезеш, излезеш и той ден отиде. Далече са, дълго, 6 км и половина, не са малко. Последната къща отгоре, другата на другия край. Ако ги речем да ги съберем, върват по един час, час и нещо пеша. А посещавате ли ги често? Ими аз повечето стоим там, като отида, тук на събота неделя стоям за служба. Но нехан и понеделника заминавам или някой път неделя още чета нощта пътувам. Отивам там и до петъка съм там. Защото много там са повече хората, колкото са от Нови хан. Тук са около 100 човека, там са 150 да. Общо. И наблюдавате и ремонтите. Там е работата, тук да. Е какво да правим. Тук вече имаме едни 60-70 прасета, които може да се гледат и кокоши до 300. Това е само, което е ние за животновъдството. Тук имам заместници, помагат ми, пък там няма никой. Аз по-често стоя там, защото да ги организирам сам. Да. Уреме, сееме нещо. Искам да създам някакви условия, които да може да живеят нормално, почти без помощи, сами да си произвеждат и да продават, да си имат и пари да си вземат от произведението, но още не мога да организирам така, как трябва, защото хората са различни. Едни може да работят, другите не може да работят, а всеки иска да се включат, за да вземе. Другото нямаме земя наша, което такова, взимаме чужда земя. Подарента трудно се намери, също подарента на големите фирми са вземали, арендаторите са вземали земята. Има машини, 2-3 трактори са стари, струшени, сега ги правиме. Мъка, ама позадебело посмено гледам да набава от това, което е нужно, за да може една общност да съществува. Ние сме една голяма общност, като 250 човека, това не са малко хора. И по-важното е сега тие да може да подготвим терена за малките, като и пораснат, те за да се захванат да работят и да поемат, защото сега тие, които са майки, там възрастни хора, те са стари хора. Кога да искам от тях? Те са вече на години, други инвалиди, не, такова не може, но тие децата са и здрави. И имаме хубави, че са и здрави и умни. Да, те успея, да поставите сериозни основи за тях. Да, с тях да може да се започне по-стабилно и тогава вече и от тях да изберем и помощници, които да помагат, защото там трябва хора, сърчати хора, които си обичат работата, които са от малки израснали и са видели и знаят какво се прави, що се прави, защото един човек дошъл от някъде за един-два месеца стоял, то още не знае порядките, традициите, там и много неща. Трудно е, но аз мисля, че ще успея да създам така една основа голяма, която вече те да стъпат на това пиедестал и вече да не се притесняват и да върват напред. Да. На мен и годините не са и малко, аз вече се карам 70-та година, ама колега Господ ще някоя друга година да ме подържи и да мога да установим това нещо. Да ви дава здраве и сили за Божа работа, наистина всичко, да изградите едни сериозни основи за младите хора при вас. Уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят. Днес наш гост е отец Иван от Нови хан. Във вашият приют идват най-различни хора от различни краища на страната. Да. Интересуваме християни ли са повечето или всички може би. Има ли хора, които изповядват други религии? Да. Идват различни хора. Аз съм го направил не само за християни, защото има и мюсюлмани, и под слънцето всички сме равни. Не кой какво повярва, а има хора, които са изпаднали в беда и ние трябва да им покажем, да им помогнем. Християнина трябва да помага на другия човек. И зато и даже самия Христос, причета къде разказва там за добрия самарянин, който един левит минал, един мъж го набили разбойници, го изфърли на пътя. Минал един левит, го погледнал и си заминал. Минал един свещеник, той го погледнал и си заминал. И накрая минал един самарянин, който самаряни са сметани за неверници и че са съвсем другите 100 хора. Той е минал, навела се, видял, че е наранен. Извади леле и поляло му раните и го качил на магаренцето и го закарал в страноприемницата и там му помогна, който може и после си тръгнал и казал на този, който е собственик на страноприемницата, колкото гроша похарчиш, като се върнеш, ще ги плата, но се погрежи за този човек да оздравее. Еми, значи Христос се показва, какви да бъдем, не само за
от едното естество, което сме, нали, от една вяра или от едно стадо, бели, па дори да черни, нали, на земята, слънцето еднакво грее за всички, и за черни, и за бели, и за жълти. И християни, и мюсюлмани, и протестанти, и други такива, които вярват в друга вяра, друга религия, ние трябва да се уважаваме помежду си, да даваме пример. Трябва да се обичаме помежду си, да си помагаме. И тогава вече, защото когато да каза, помогнем, този най-малкия брат, който е на брат, фактически, който е немощен, на него трябва да помогнем. Няма да го, защото не пише това дали е християн, дали не е, дали е вярваш, дали не е вярваш. Не знаем кой колко вярва, това вярата не може да се измерва с килограми и стегло. Но ние сме длъжни да му подадем ръка този човек, че да го изправим. А пак той, ако решил, той после може да повярва, като вика, по-добре съм прави да стане християнин. На времето, като апостоли го са проповядвали и като са се извършвали тази чудеса, много хора, които не са били християни, са свидетели на това нещо и стават християни. Така че и тук трябва да така. Ние трябва да помагаме на хората, а не да гледаме от коя е религия. Искам да ви попитам, християните, които живеят във вашия приют, спазват ли канона на християнската религия? Например, сега всички те или някои от тях постиха ли, съобразяват ли се с правилата? Сега вижте, за поста е малко по-трудно, защото има възрастни хора, които не могат да ги накарат да постат. Те са болни хора. Децата също не могат да накарат да постат. А другите, който желая, някой има после една седмица, каза, аз повече не можем, оче, ми вика, колкото може, сега насила, аз не задържавам никого. Сега си е негова воля. Не ги задържавам и насила да влизат в църквата. Ама те влизат, запалят се, ще посуят малко излезат, па други влезат, така се вредуват. И децата важно, че ги увеждат вътре, причастяват тия малките. Нали, имам ученици в семинарите, те постят, те го дучат в семинарията. Другите деца не ги задържавам, защото те са още малки, растат. Ученици в семинарията, т.е. деца, които са от приюта, да, и учат в семинарията. Духовна семинария, да. Имам двама души в момента. При това имах още един ученик. Той на времето още записах, той завърши, стана монах, стана над мене отгоре порасна. И много се радвам. Това е игумен на Помориси. Къде е монах? И в Помориси манастир, игумен на манастир, отец Сиротей. Много вярващо момче, умен е, силна вяра има и ученолюбив. Коя е молитвата, която държите да знаят децата от приюта? При всичко, Господната молитва, тя всички трябва да знаем. Всеки един християнин трябва да знае Отче наш, да го казвам. Тая молитва наша. И на път да тръгнеш, на къща, път на ум си казваш, колата вкъщи, ако да не пречеш на другите, когато си да съм и на глас, можеш. Но тази молитва трябва да знаем си, че на Исус, Отче наш. Това е Господната молитва, която е Христос се е помолил и е показал как трябва да се молят учениците, апостолите в Гетиманската градина. А знаят ли децата при вас или не всички? Много я знаят. Много я знаят. Но малките още не може да знаят, но другите знаят големите. Те и в училище, колкото мисля, че е сега училището, и там се върнат и някои работи са ги научили преди аз да ни кажем, те вече го знаят. А на кои добродетели най-много държите? Кои добродетели искате да възпитате от децата от приюта? И не само от децата, защото и възрастните също могат да бъдат възпитавани. На всички хора ние сме длъжни, всички. Милосърдието. Милосърдието преди всичко, то е пътя, по който можеш да вървиш към спасението на душата, за отвеждане към рая, милосърдието, да умеме да прощаваме. Да, това е много важно, да мога да простим на брата си, и, който е съгрешил пред нас и ние сме му простили, за да можем ние да поискаме прошка от Бога. Без да сме простили на никого, ние не можем да поискаме прошка, тук как ние не ще да простим на никого, пък искаме Бог да ни прости на нас. Той ще ни простили. Може би ще ни накаже. Той Христос много причи не е казвал на апостолите и на учениците, за да може да се запомнят, нали, там, както също един дошъл при един стопан и е поискал 200 динара, а той, дето му е дал, пък имал да взима от друг, не да дава на друг 1000,
И он е го вече извикал за стоп, нали, и му казват, имаш да ми даш 1000 динара, да ми си ги върнал. И той казва, де, прости ми, чакай малко, ако има да взема от други, да ще ги забереш, ще ги върна. И той му упростил. Накрая му ги упростил напълно. И той отива, след като господаря му упростил тия 1000 динара, той отива преди година му дава 200 динара и го уловил и казва, има ми даваш 200 динара, връщай ми ги на часа, че ми трябват. Он им казва, в момента нямам, ще взема от тук, там ще намеря. Не, не, и го тикнал в затвора. И тогава, значи, какво става? Да. Бог ни прощава, а ние на другия ще му извадим душата и какво става след това? Като разбрал господаря, че той не е простил на брата си за тия 10 дни. Он го извика, рекал, аз ти простих 1000, а ти 200 не можа да такова. И това е той го тикнал него в затвора и от там да страда. Така също това е пак притча, която Христос е казал. И е много поучителна. Че ние трябва да умеем да прощаваме, да се научим да прощаваме на брата си, на то, който най-много ни мрази и ни пречи, ние трябва на него да простим. И тогава вече да сме сигурни, че сме получили вече прошка от Бога. А Бог си знае кой трябва да накаже. То, който ти си му простил, той не ти прощавите. Той Бог си го наказва. Да. И няма да му се размине никога това нещо. Аз се изкушавам да попитам, как се стигна до този обет, който сте дали, тръгвайки по пътя на християнската вяра? Тази история много пъти сте я разказвали по други медии, но нека пак да я припомним и за нашите зрители. Ами, какво се случи с вас, че тръгнахте по този път? След като облекох красото, нали аз обичам като фана някаква работа да я върша. А как най-напред решихте да станете свещеник? Да стане свещеник, повярвам в Бога, видя Бог. Една светля, която му осени и от тогава вече разбрах, че има такава сила, която не може да откажем, че не е било, защото то би се случи. Не беше сън, а на Яве бех в Света Петка, помолих там да пишат една молитва, че бех болен. Този час оздравях. И като се тръгна да излизам, точно тогава видях една светлина, която от вратите влиза и много силна, сияйна, и аз оздравях за още на часа. Света и... Петка тук в да, София? Да, да, на Стамбулиси, която е. Там получих това изцеление и оттам казах си, ми аз трябва да стана същини и да учим хората, за... че има Бог, да им казвам. Когато каза си тия думи, то, като че ли нещо стана, около мен се постоянно имаше някой, който усещам, че има някаква сила, но не може да я видим. И когато държи да прави, нещо ми го нагажда, то точно ми идва на момента. И поисках да уча, нали така, и отидох в един манастир, там на коси трева и във животни в моя край, в Кошанския. И гумена го пита, той си мълча, нищо не ми каза, че иска да стане свещеник, ама трябва да намеря някъде да уча задочно, ако може или вечерно, защото не може да остане децата гладни, трябва да работя. В този момент дядо Филарет Винни си, Бог да го прости, идва там да ръкополага един свещеник и гумена му разказа за мене. Човека ми извика, разказах му всичко, какво ми е желанието, какво се е случило с мен и той каза ми, подай си документите, ще те оправим и много бързо стана за някакви си 15 дена, всички документи събрах. Появих се на изпит, приеха ме и предписах Духовната академия и веднага облекох и расото на 19 октомври 81 година в Чипровския манастир. После, след една седмица ме постигах като свещеник в Видинската катедрала Свети Димитър. И оттам в Чипровския манастир бех на стаж и там тези игумена, който беше, сега епископ Теодоси, който съм много благодарен, той е много направил за мен, за да станем аз на това положение. Много не е бил строг такъв, но малко суров и ми показваше какъв трябва да бъда. И през дена работихме, едно също време ме караше да учим на глас, и той слушаше, той не спеше зад мене. Готвеше той, но и аз представям, че на глас, за да чуя кучета и да се науча да служа. И първото нещо беше да науча литургията. И бързо изучих за 2-3 месеца, че можех да служа литургия, панахиди там, треби, които. И така. Но
Аз ви казах, да, че като това нещо искам да го правя качествено, не да през куп за грош. През пръст. Обичам си работата, която след да се фане, така да бъде хубава. И дявола си няма работа. Изигаха ме, нали, че изкараха ме, че съм агент пил на Запад, нещо, не знам, такива си съчинения, като прикачици. Но ме извикаха в Монтана, в полицията. Ми зададох въпроса да кажем кои са ми приятелите на Запад и защо съм станал поп. И аз си казах, поп са нашото, повярвах, но приятели на Запад няма. И той ме вкара в килията и вика, ще кажеш, ще кажеш. И ме забрави след 59 дена, ме извика, или 54 дена, или нещо такова. Аз нямаше как да пишем, ама с ногти дъсках на стата и броех дните, колкото са минали там. Но не мога да се разбере кога ден, кога нощ, ама като тропото отгоре, значи ден, като спират да ходят, значи са стъмнили и си отишли работници, служителите. И така бележих, това една вечер ми извика за 5 минути, пак кажи кои сте приятели на Запад, викам, нямам такиви. И той уж го извикаха по телефона за нещо, вика, вкари го утре, ще го изкарам, и те толкова 7 месеца изкарах там в тази хилия, за да кажа, кои сте приятели на Запад, с мишките съм си разговарял, ногти имах толкова големи за 7 месеца. Половината ми беха бръснали, половината не, машинката се щупи и нещо, никаква баня за... Дори очите не съм си имал 7 месеца, не съм си мили очите. Нямахте възможност да се виждате с близките си? Никой не ти дава нищо. Не даже. Те са идвали и са им казвали, че съм добре. И носили са ми храна, баници, там пържоли са правили това месо. Те са взимали, всички тези неща са ги взимали, но на мен не са ми дали. Аз ядех мухлясал хляб и кисело зеле, ориз, боб недоварен, ориза солен, пресолен, такъв с домати. И е такъв храна съм я само. Бех станал, докато ми беха краката дебели. И аз там се молех, ако остана жив, първо питах дали ще се, защото той в средата ми казал, че вече Делфиер казал, че престъпници не му трябват и аз повече свещеник няма да бъда. Моля Бога да ми каже дали ще продължи да служа като свещеник и ако остана, излезна жив и здрав от тази килия, защото ми правиха и капани. По едно време се опитаха да избягам, ни дадоха възможност да избягам, значи да една нощ. Ако скоча по пролица, ще ме застрелят отвън, къде не свети са улица. Опит за бях, слайд, не мога. С един провокатор бяха и вкарай, вика, бе, слушай, аз няма да бягам, защото имам деца. Няма ще деца да сираци. Да, но късно съм тук ще излезна. И на другата вече го извикаха за малка справка и повече той не се върна при мене. И такива неща. И аз тогава обещах, че ако излезе жив и здрав, ще построя дом за сираци. И слава Богу, след 7 месеца видях бял свят навънка и пратихаме в Кремиковци. 5 години изкарах в Кремиковци, само да не уча, да ми попреча да не уча. Но аз с работа за 3 години и 8 месеца излезнах и отидох при Дел Филарет и той веднага си ми възстанови разходи и помоли да бъдам в София. Тук и като е в София, пак и той с него, и благословението на него святейшество Дядо Максим, ме пратиха в Нови Хан и аз се стих за обеда, който си бех дал. Той обед трябва да го изпълня, защото обещаше, че пред Бог трябва да го изпълниш, че може да получиш по-голямо наказание. И бех обещал един овен на Елиосия манастир и него се изпълних и дадох го там. И когато почнах да строя дома, нямаше пари с 480 лева, започнахме. От църковен съдил един вика ми дел по-бити, който беше съвсем нормален човек, а сега глибкава сграда си начертал. Това ще ме е толкова пари, а ние за дълго години, отеца преди тебе, 45 години беше, те тия пари са спестени. И нищо не е направил. Ти за къде ще си, викам, не знам, Бог си знае работата. Ще помага. Той ще помогне, нищо не знам. Откъде дойде, дай ние да го започнем, па викам, божа работа. Викам, добре, ние ще ти подкрепяме. И така стана, сега стана го цял манастир направих, да. Боже благословение. И така изпълних си обета пред Бога, почнах да гледам, викам, ще гледам 20 на дечица, но вместо 20 на станаха 200. За 25 години са минали над 1000 човека. Защото едни си отиват, други идват. Ето днеска една майка с едно етенци си замина, баща й се обадя, когато ще се приеме при него и тя си замина. Аз се извинявам, че ви връщам към тези така тежки за вас години, но срещнахте ли, след като излезнахте от затвора, срещнахте ли тези хора, заради които влезнахте там? Простихте ли им най-вече? Така, когато излезах от затвора, те бяха хора от моето село, които те са писали подписката, трима души, активни борци. Които са ви наклеветили? И от селото ми казаха, че те аз не знаех откъде идва.
но той е от по-голямо ниво, но са и накарали те да свършат тази работа и те се похвалили. И като излезаха там, моите съседи там, и като отче, няма ли си отмъстиш, викам на кого ме. Еми, еди, кой си, ти тия са написали срещу тебе доноса. Викам, не, нека Бог ги накази, аз не ще не се, аз не им простил, това вече минало. Назад не може да се върне това, където ми е нанесено, зрението ми се увреди, гръбнака ме болиш от една влажна килийка. Килията беше 6 метра, 6 стъпки широка и 12 дълга. Долу на плода лежиш, толкова беше, то останало. Обаче той е първият, който е стартора, той се опа обеси за един месец. Зимата се обеси и в къщата си, в моето село. Вика, него е сега, той се обеси, че кача, аз съм го обесил. Викам, пак ли беля ще ми създадат? Обаче той, колкото разбрах, е писал писмо на жена си, че той беше в окръжбинет на партията и изпраща хора на чужбина да работят. За Коми е искал 1000 лева, за Либия 3000 лева и май са го хванали, са почнали да уводят следствие, той не издържа и се обесил беше. Другите двама възрастни старци така си заминаха и те като такова. Полюбописахте ли да видите досието си, когато ви отвориха? Не ми трябва аз да пишем. Те знам, че аз съчиня, но всичко, че всичко е лъжа. И изкараха ме, че съм, даже на майка ми и баща ми от селото са ни казали, викаме двака тука. Даже баща ми вика, двака доми гледаха в тавана, надичаха на тавана и поимам, не се качиха и после пусна, че са намерили радиостанция. Което това никога не, аз знам, че това не е верно. И не ме интересува това, за какво да се четем с досието. Да. Всичко се чинило. Там и аз даже на седата му казвам, добре, защо му съди, защо ми даш 5 години? И той казва, с толкова се задоволих, може ще намерим да ти дадем 10 години. И вика ми, за какво? А, винаги могат да намеря нещо. Да. Имаме, намерим двама души свидетели и си винаги такова. Ама ми показа така 4 очи, защото ме водеше от централния затвор до Монтана. През седмица, две ме бутат до жегата, да ме тормозиха. Иде до там и все нещо станало и ме връщат пак и все делото не се състоява. Нали, липсва на някой, на следата да го липсва някой друг. И му викам, добре, какво беше това разкарване? И вика, че ние нямате да живеме тук, вика да лежиш на пансион. Вика ми, благодаря за пансиона, ама аз самия той вика, ако ти свала расото, успея да ти свала расото, вика, аз ще ме една звезда. Той па нема късмет човека. По-късно ден, дойдеха промените и след това ме починал, колкото разбрах. Позволих си да припомня миналото ви, за да стане ясно как се е стигнало до днес, до това, което днес правите за толкова много хора, защото то е свързано с вашето минало, нали? Точно тогава вие давате този обет и решавате да се грижите за деца. Приятели, днес в предаването Пътят, наш гост е отец Иван от Нови Хан. С него разговаряме за благотворителността и християнството. Какви хора са вашите благодетели? Какви са тези, които ви помагат, за да се случи всичко това, което сте предприели за вашите обитатели? Това са хора от различни прослойки. Значи, богати имам някои така, има и по-бедни хора, и бедни хора даже има, които ми дават и по 2 лева. Повече не може да няма, ми пак да се... Но са причастен. Да, но участват в това нещо. Има християни, има и мюсулмани, много мюсулмани ми помагат също, на които са им благодарен на хората. И аз мисля, че не пречи нищо християни и мюсулмани да си живеем задружно и мирно и да си помагаме, защото те са един пример. Аз не съм искал от тях, обаче те сами идват и ми носят. Може да ви кажем, най-големият пример това беше Нихат Кабил, който беше министър на земеделието. Да. Той е също мюсулманин. Той не е проскочил седмица или два месеца или два да не донесе пари да ми остави. И зимно време да не ми достави 200 кубика дърва, докато беше министър. И сега ще ти министри също, вече постана традиция, те ми помагат много, но той беше първият човек, който иде да ме потърси вкъщи, аз не го и познавах. И една вечер влезна и вика, моя син гледа по телевизията и запазя 100 лева, и вика, тия пари съм си спестил, татко иска да ги насещ там на един отец. И той дойде с жена си да се запознае. Вика, аз съм министър на земеделието. Иначе знаех, че кое е името, ама не го познава точно директно. И каза си Нихат Кабил. Тогава сме приятели, до ден днешен с него. Продължава да помага? Помага, да. Помага. Даже аз го насочих в Гигинсия монастир горе, Св. Козма и Дамян. В
по-добре, викам, иди там да помогнеш, защото имаше възможност, път нямаха и той направи пътя на манастира. Да, след това се включим в, в едно сдружение, направим, ние го направим председател. Той е стана председател и, да са, и подсигури средствата, манастира бе възстановен от плетарка. Сега е един много хубав манастир, често когато по телевизията. За Гигински ли? Да, Гигински. Да, много... Той е стана такъв красив манастир. Много хубаво е направен, и, да. И се радвам, че по това, че чрез книхатка била фактически и аз съм взял някакво участие да се възстави този манастир. Което много ме радва мене това нещо. Една света обида, която от векове съществува и беше изоставена и разбита, но беше страшно порушение там. Пеша не можеше да се качи. Да, и, знае, аз съм и гумена ходила... на манастира упорит, той не се, не се предаде горе, се затвори сам истински монах фактически, се слуша двама души монаси и един дядка. Имаше там, гледаха два три коша и с това преживяваха. Mm-hmm. И аз и усадяха картошки, бобет, зеленто и но и. Но сега и ние съвсем друго имат. И подам по някои продукти, които може да им помогна и сега стана изведнъж един хубав манастир и, и имат над 100 биволища, стане богат манастир. Да, да, и, да. Много хора го посещават. Има да. И язмо там. Колкото разбраха, Бойко Борисов беше обещал да го асфалтира и сигурно ще го асфалтира пътя, защото той е сам кълдръм, но ще стане хубав манастир и би трябвало да се посещава тази стълбител. Има язмо, самите светци, които носят за патрона, Свети Козма и Дамян, са много помагали и сега помагат. Ами, и да вече, да колкото повече. Знам, че има хора, които са получили някаква помощ, ама нали, аз нямам възможност много редко хода, въпреки че се чуем по телефон и звея, ла, ама не ми стига времето. Аз ви каня да дойдат при мен, ама тех не ми стига времето и само по телефона си говорим с братите. Нека още малко да се опитаме да изградим профила на благодетеля, българския благодетел. Вие казахте, има и богати, има и бедни, но още малко характерни черти от човека, който е склонен да помогне за такова едно дело. Като че ли най-много помагат хората, които са изстрадвали, които са изживявали немотията. И сега са стъпили на краката и имат фирмички и са по-богати. Средната класа. Те, фактически от тях най-много получавам помощи. 50 лева, 100 лева на месец, ама някой има, просто гледам по банковата сметка. Едни и същи лица превеждат по 50 лева или по 30 лева. Има и по 1000 лева са ми превеждали и по повечко. Но това са редки случаи. А по 20, 70, по 3 лева има там един дядка, който си явно плаща тока или водата и му остават тия пари, казват, и превеждат от деца, и те идват. Името пише името, имената, ама не пишат адреси, иначе бих им така изпратил благодарност за тези хора. Но такива и малки суми, че по 10 лева, по 20 лева са много, много. Ама вие непрекъснато сте в телевизионни предавания и като ги споменавате, това е един вид благодарност. Да, да, абсолютно. Аз ти поменавам и в молиците, като се молим всички, които ни помагат, Бог да ги благослови. И да им помага и да им даде да имат възможност повече и повече да помагат. Но фактически средните граждани, които са заможни, те най-много помагат. Дядо Йосиф Крон в Америка, който е митрополит, да. Той също да им донесе също от там 10 долара. Сега други не си спомня така и пък и да, нали, да се казва да не правим реклама. Някои хора не дават да им казва имената, но това са е хора, които нали, той от много време се е случило, ама си е крупна сума. Да, да, това нали, са хубави неща и а пък аз имам 250 човека, днеска 5000 лева не мога правят. Отиват, това са и много пари, като гарчим, но на годината 6-700 хиляди лева заминават. Колко ще да стискам, не може. Аз само лекарство вече му на ден по 50-60 лева, даже два дена ми нямаше да събрали се да се воя. Вчера идиота платих на аптекарката 160 лева. Защото съм ми казал, като дойдат моите хора с рецепта, даваш им лекарство, прибираш рецептата и там касовата бележка, точно рецептата, да го видя кой е това. Защото се учат и някои други, ще почнат да идват там. Да не злоупотребяват. Да, да, да. Аз да видим точно за кого става въпрос. И да има пълна отчетност. Аз ме няма, аз се върна след 3 дена. Детето дигнало температура, след 3 дена, кой за кой ще стане. Тъй като не може да вземат лекарството, много лошо. Аз благодарим на тези хора. Аптекарката е много разбран човек и нейният шеф там, явно не е турмой, защото тя се притесняваше в началото. Викам, не се притеснявай.
дори 200-300 трябва да стигнеш, то ми кажеш, ако трябва, аз по почта ще ги приведем, веднага парите ще ги имаш. Но трябва да не оставим децата да страдат. Тук тия по-неболедуват в Нониха, но много редко, там не много боледуват, там въздуха ли е по-друг, климата ли е нещо такова по-важен и следено ли е по-такова, не знам, там не може да... Се, гърлата ги болят, аз сега се прибрах от там, но нямаше ми нямаше, вчера едва преглътах па нещо също така. Но аз вече минавам, нещо бързо и минава. По-лесно. Да. Около празниците ние повече ли се така умилостивяваме и повече ли сме склонни да помагаме за такива каузи или това впечатление е грешно? Сега, действително около големите празници, особено Коледа и Великден. Рождество Христово и сега Възкресение Христово, тогава това са двата най-големи празници. И българина, като ние гледаме какво правят на Запад. На Запад за тези двата празници се фитурват всичките и правят подаръци, то много за новата година, за Рождество Христово и за Възкресение Христово. И българина явно приема от тях и почва и тук сега постепенно, така се засилва се. Но за да става по-милосърден българин, за епо да помага. Но около тия празници най-много се събират. Аз, когато ми бяха по-мал хората, като събера за Рождество Христово хранителни продукти и парито и до Възкресение Христово ми стигнат. И после като събера това, чак до Рождество Христово. После идва лятото. Не, лятото вече почваме да произвеждаме нещо така. Но сега стават много хора и с това като Рождество Христово не мога да стигна до Велина и до Велина не мога да стигна. Аз се обаждам на разни приятелите ми докарват, доставят ми. И... А сега за Великден зарадваха ли ви с някакви големи подаръци? Ами за сега обадиха ми се сега по пътя, като пътувах сама. Един каза, ще преведе, ще ни наброи 600, ще ни изпрати 600 яйца по един там човек, който е сътрудник. И тук една фирма до вечера каже, ще ми докарат 300 яйца. Да. Иначе аз съм бе подготвен и чакам, нали, до вечера, защото е купа, но след като те казаха, това са 900 яйца, няма купувам яйца, което да, яйца ще стигнат, ще... не сме 250, значи по 4 яйца на хората, да. А и на разпити петък много яйца се носят. Да. Цело Нови Хан влиза и всеки носи яйца и оставя там на иконите и аз съберем и там 200-300 яйца. Децата едат яйца много тогава. Значи като служиме в неделя, събота си в неделя започвам от 11 часа и караме до към 3-4 часа. След 4 часа свършва службата и седаме в трапезарията. Нали, заклади сме агне, курбани има носят хората. Коли ме агне, 1, 2, 3, може би, колко ще бъде тази година, май ще са 3 агнета. И яйца, червено вино пиеме и до сутринта, като се съмне, хората си отиват, защото от тъмото ги караш да си отиват, ние затова стоиме до сутринта, трапезарията ни е голяма и караме до сутринта и сутринта ще се разотива и легаме да почиваме тогава чак през, на понеделника, да. По право в неделя сутринта, вече почиваме и така. А когато дадохте вашия обед, така ли се представяхте нещата, че чак толкова ще се разраснат? Не, въобще не съм очаквал, това ще стане, мисля, че са 15-20 много дечица. Скромно. 15-20 дечица, можеше да отгледам, ще ги съберем, аз направих една мадрига, следваше ги храна. Мислихте ли тогава и... да купувате къщи, да... Въобще това не е минало през главата, абсолютно, обаче постепенно те се дойде някой човек, че сега как да го върна този човек. Той плаче, че на улица остана, вика, май ще го взема, защото да го върнеше грях. Вземем него, после друг се отиде, двама дойдат негото место, сега ги взема и тех. И аз се пристроявам, дори ме обвиняваха, че строим незаконно. Как да подавам документи, да устроявам, то бавно стават. Нали, да се... Успокоиха ли се там нещата? Успокоих се, да, всичко си е нормално вече, но аз бързо трябва да се разширявам. Нема време да чакам такива неща и трябва да се разширявам. И... Защото един трябва да остане човека на улицата. Да. Да. Социалните общежития, къде ги има и такива, петеха е малко по-сложно. Те характеристики искат, па документи се събира. Един старче си дом да приемат един човек, смеси си го, чака и обикаля. При мен няма, мен на часа има ли легло, приемам го веднага. Да. Една лична карта, даже нямат и лична карта, някога. Без документи ги приемам. Сега, какво да го става човека да умре? Той като умре, после за какво му е това нещо?
В момента, ако не му подеш ръка, после вече е късно. Така, може би заради тази работа някои хора и не ме обичат, мразят ме, защото им пречим, не съм като теха. Иска да бъде като теха, ама не става. А трябва да има много такива като мен, да помагат и тогава ние ще помогнем много на държавата. Държавата ще се освободи от това бреме, от тези бедни и недъгали хора, които са на улицата и просят, защото тя ги храни, тя пак ще помага, нали? Държавата ние без нея не можем да не помага. Но вече бързо ще се реагира, не да тази бюрокрация. Да, преки ангажимент няма да е на държавата. Да. Очаквахте ли да станете толкова популярен, колкото сте в момента? Никога не съм очаквал, не съм мисля. Даже аз си мълчех и не казах никого, защото го правя в името на Бога, а не да станем известен. И така до 2005 година, 2004-та, не 2005, до 2004-та година никой не знаеше за мен. Много малко хора се знаели, като съм удил да искам помощи. Си им казах, че строя дом. Ама лично аз си ходим до някоя фирма и телевизията и работи не знаеха за мен. Докато един ден вече дойде Иван Куликов и той издаде четата. И се разшумя. И, да, и разшумя се там, а чрез негови приятели, те го изпратили, защото те разбрали, да, че там строим нещо и той е да види какво ще става. Айде, прислание ме покани и стана големия бум. Тогава не очаквах, защото народ дойдоха и аз не си го представях. Нямаше къде да ги посрещам. Почти 5-6 месеци непрекъснато поток от хора идваха да ме видят и се носеха. Тогава ни бяха спрели тока и аз. Викам, като съберем пари, ще го плащам. И, защото правим и млекото, мандрата ни, като няма ток, те заради това ни спряха, защото била, имали са мандра, па не сме искали да решим от енергото. Да. С това по това повод. Ма ние една поход на кухня, варихме млекото, па нощно време го охлаждахме там с мъркуча от чешмата и сутрина го карахме, пак кисло го правихме. И с светията затваряме кофишите. Не и от една тока, а на въглища. Да. Светията и не се предавахме. Пак си борбата си е борба. Водиме си живота да оцелеме. Така го правим, че да оцелеме. А тази популярност, която добихте с годините, сега помага ли ви? Как? Да, сега вече аз не хода по фирмите. Въобще никъде не хода, защото не може, ако с ден не хода, аз не мога да смогна. Той тогава на ден съм обикален по две фирми, повече не можеше. Ама сега къде да е такова? Хората си знаят вече, че еди, отец Иван съществува там, има толкова хора при него и те се обаждат. Отдеве даже една женичка ми се обади по телефона, каза, че искам да преведе някакви пари, да кажа банковата сметка. По пътя като говорих, колко ще преведе? Мои 20, може и 1000 да преведе, това си е нейна работа. Аз, но важно ми се обажда да я питат. Жест, често, да. Да, и ме питат. Нали? Но нещо тази година по-малко, колкото другите години около Велина, по-малко са обажданията. Може би те си знаят, защото сега върви една книжка. Мечтание, само ми се обажда непрекъснато тази книжка, да не е за мен тета. Този път с фирмата имаме договор, по 1 лев ми плащат от нея, превеждат и продават по 5 лева. И взима си там фирмата, къде произвежда. Коя е книгата, да кажем? Мечтание. Мечтание. Обаче отзад на корицата има реклама на дума. А всичко каквото е, банковата сметка и телефоните, и имейл адрес. И явно, че тя вече много ми се обажда, че тези цяла България. Да. Вече, за да ви бъдем полезни. Да, и интернетът също е много важен. Фейсбука, там пишат също. И така, че хората знаят и това не ми се обаждат. За да бъдем полезни и ние като медия, къде се разпространява книгата, откъде може да се купи? Разнасят някакви младежи ходят и разнасят. Самата организация, която е печати, организаторът, той си е има явно пунктове, като вестникарите как са. Също трябва, само те водят от фирма на фирма, две момчета и две момичета ли се водят и я предлагат по 5 лева, някои купат 10 книжки и аз ми се обадя, верно ли е това? Викам, да, 10-20%, значи 1 лев от тази книжка идва за мен. Е за дома. И действително те бяха привели ми от година 1800 лева, сега колко книжки са печатени, само 1800 лева все пак си една сума, а ич нищо не е проведено. Сериозна помощ. Защото има много хора, като ходят и продават и книжки, и картички, и викат това за отец Иван, а пък тия парички не стигат до мен. Да, има и такива, където обикалят. Нека още веднъж да кажем колко е дневният разход, издръжката на дома за сираци в Нови Хан. Еми... Средно. Еми 250 човека тури по 3 лева на ден. Ей, колко са. Смете колко са това. 700 лева. 700-800 лева. Да, да, при най-скромното нещо. Но... Да, без разточителство. Да, и токът да влезе вътре, и горивото, и храната,
Аз много-много не се разпускам, защото това са много хора и винаги държи да имам пари така на страна, заделена на сума, като да не я барам, че аз си представя някои дете се разболее, тежка болест, трудно, да, искат много пари, аз към да кажа, няма пари, и дете ще го стане да такова, това какво правим, нищо не правим. Да. Дай Боже да не се случва на никому и при мен да не се разболяват, нали? Но всичко се случва. И това идва това ненадейно. Трябва да се мисли за такива моменти. Да, и учениците, нали, учат, трябва да ги издържам и тех, за тех мисла. Не само за дена, а и за бъдещето. Да. Да се облече, да се нахрани. До сега не съм останал гладни, децата нито пък голи. Или пък на студено да се спали. Не съм позволил още, това са 25 години. То много съществува се, всичко си е както трябва да бъде. Даже по някой път съм много по-задоволен от някои деца, които са навън. Нали, имат всичко. Правим си рождение един на всеко едно дете и аз даже някой път викаме какво станаме. Колко души са се родили. Днеска пали, няма ли да се родил пани кой още? Имам чувство, че викам по два пъти им преврождение, защото много, а то е 250 човека, че 250 дни в годината. Некои път имам по 2-3, некои път. Но сега си имаме през един ден, два, някакъв рожден ден. И всички трябва да го празнуват. Свещичи там, нали... Стремите тортичка, се да живеят нормално, както всички деца. Нали, дорасли, той тя има и такива торти големи, колко там маса преми. Ние си ги правим, вече имаме си там човек, който една жена ги умеет. За да стигне за всички. Еми, ни правят не една, по две торти пратих и големи. Купувам блатове там, имаме си млеко, нещо друго, което ни трябва и ги правим. Имате ли възпитаници, на които можете да се доверите и които разчитате, че ще продължат започнатото от вас? Еми, надявам се за някои от тях, които ще може на такова мател, ще са малки. Може да са малки. Те са... Първото дете, което се е родило при мен, сега е в пети клас. Да. А вашите близки, вашите наследници, как гледат на това, което се случва? Вижко, моите деца, аз имам три деца, една дъщеря и двама сина, които всичките са устроили, имат работа, добре са си, но най-малкият остане той свещеник. И... Дали пък той няма да продължи това, което сте започнали? Той трябва да продължи. Правило трябва да продължи той. Но той е израснал в този дом, когато почнаме заедно с... И той беше, когато почнаме да го прави от началото. И вика, тия стаи са ги аз зидала, тая баня аз съм я зидала. Беше 12-13 годишен беше. И от 2001 година е свещеник, който надявам, че него следващо ще го префърли при мен. Ще ми го... Давна съм послал. Къде е свещеник сега? Държи вакарел. Да. Но имам нужда да дойде при мен, защото я вече ми е трудно, вече устарявам, не мога да смогнем някои работи, които... То си има и много финансови работи, много писани, има всичко да се записва. Аз не смога сам всичко да правя, така че имам нужда от него. Един да служи, дори да обикаля. Нали? Той по-млад може да ходи. Да си поделите ангажиментите около дома. Да, да разделим така, да по-другаш ми, като се поделя, защото на половината ще ми останат грижите. А сега грижите са ми за Яхимо, а то 180 км разстояние, проблема много голем. И гледам повече да стоят там, а тук остава без мене. Трябва да има един човек, който да разчита на него. Какви са мечтите на един свещеник, който се грижи за толкова много хора? Мечтите ми са всички те, които са минали през мен, да се получи добро образование, добро възпитание и да станат така им усърни, да не са престъпници. За да набера плода от този труд, който съм положил. Не искам да ми благодарят за нищо, благодарност не искам, а искам те да станат сами такиви и да върват по правилния път, да не грешат. Сърдят ли ви се понякога, когато сте по-строг, когато им се поскарвате, което някой... е нормално, може, когато не, се възпитават млади хора? Може да ги яят, виждам, че ги яят, някой път ги се скарам. Защото някой път можете да не са виновни, ама не мога да разбереш, като казват, той го направи, он го направи, един на друг си прешли, аз ги понахокам или нещо не съм свършил, ги нахокам. Може път да не е виновен, ама аз се нахокам всичките. Но когато купа нещичко на едно дете, другото не съм купил, веднага почва да се сърдя. На нея купи, па на мене не ми купи. Викам им, аз на тебе по-осен ти купих, па на нея съм купил, сега така ще чакаш, всичките не може да наведнъж. Е така, децата се сърдят, момичетата. Особено момичетата са много такиви. Ти на бай се купи, па на мен не си купил, или пък на
друго име, там Ива и такива имата. Аз ще ги знам имата, не съм ги забравял. И няма да ги забравя никога тия деца. И веднага да се реваншират. Що ми че съм дал едно 2 лева и доти, че не, дай ми 2 лева. И викам, добре, сега ги свърших да имам. Не, дай ми 2, или дай ми едно левче. Па хитри идват, като е някой човек, тогава иде, деди, ще ми дадеш едно левче. И защото да не би да му откажем, а така като чуш човек пред него, аз ми е надолу така ли да се обръщат към вас с деди? С деди, да. И като и на деди, могат за близалки, за такива разни чипс много обичат. Да, и всички деца обичат, да, чипс. И по едно лежа, аз си гледам си натура му джуба да имам повече полевче, като дойдат да му да му дадат. Сега искат. Като едното има и другото, и другото иска. И се гледам да бъде така, че да дадем на всичките, да не на едно да само. Да е по-равно. И като няма на учениците, има някои ученици, които ни давам за училище, за закуска. Тук в Нови Хан, за тия първокласниците, по 10 дава на седмица се плаща. Моите им да се хранят там децата, не да преглеждат. Да. И да дадат суха храна, сандвичи. То чисто не е далече, ама докато си дойде да обядва, трябва да се върне занимално да по-добре там да обядва. Където са и другите деца, да не се имаме делят... детска градина, и в Нови Хан, и в Якимов, повече деца са детска градина, си редовно, те ми си плащам колкото струва. Не съм оставил деца да не ходят на детска градина, щом направят 3 години, веднага се мучи, даже до няма места и така някой път водим борба трудности, за да ги приемат. А за какво си мечтаят вашите деца, децата от приюта? Казвали ли са ви сега? Споделят ли ви? Споделят си малките. Той ще стане поп, поен ще стане поп. После като порасне, не знам какво ще стане, ама имитират ме там, ходят, кръщават сами, ходят по това полицията, четат, пеят там нещо си, правят мърморът си. Са ни гледат, така съм се смял с тях. Друг иска да стане полицай, трети друго, доктор. И е такива техни, де си работи, към фантазията им работи. Всичко, което се случва с децата. Викаме момичетата, ние не можем да станем поп.